Съпругата ми вече стана една година. Елена? Ето вижте, аз съм пуснал да снимам и съм задал печката. Виждаш ли е там, не знам дали ще успее да фокусира този фотоапарат. И гледа сам местия и виж как квадратчето остава на печката фокусирано. Виждаш ли? Много да. Този път срещу сдружение Аюрведа Рейки. Нали, това може да го дадеш за лице, примерно това, което кое автоматично е за лице. Няма значение дали отиваш по-далече или по-близо. Примерно сега мога да задам чинията да държи фокусирана. И държи чинията фокусирана. Чакай, че пък не виждаш какво става. Разбираш, аз местя нагоре, надолу. Да, то съм мъчи да държи чинията. Нали, тя може да излезе от екрана, чинията, и когато се върна, нали, пак понякога я разпознава, понякога обаче не я разпознава. Ма ти просто с тъч дисплея, това е много готиното на тъч дисплея, че можеш да работиш винаги с тъч дисплея. Само чукваш и много е лесно и постоянно фокусира. Няма такива деца, занимава с глупости. И фокусът е постоянен. Обаче е много замазан този... Това показва. Знаеш каква прекрасна картина имам аз. Просто телефона... аз телефона... Трябва да ти пратя едно клипче, даже и сега това ще... Това клипче сега ще го спра и ще го прата, да видиш за какво става.